Здравейте, потребители на slacksurf.com. Днес съм решил да направя един урок. В урок, който ще ви покажа как да се направим лоу, лесно и просто. Урокът ще бъде за начинаещи и мисля, че няма да е трудно това, което ще видите в него. И така да пристъпим към работа. Значи, като за начало ще ни трябва един документ нов с големина 500 на 500 пиксела. След като вече сме го създали, отиваме на Ellipse Tool. Трябва да направим един кръг, прав кръг, като задържим Shift, за да се получи кръг, който искаме. Не е яйцевиден или такъв подобен. Кръгът трябва да ни е прав и да изглежда изреален. Ето тази големина мисля, че ще бъде на кръга. Понеже цвета на кръга съм избрал бял и фона също ми е бял, след като махна маркера всичко ще изчезне, но не се бойте, няма да е това така. Като му добавя ефектите, всичко ще се избистри и ще се покаже на линия. Значи използваме тук Gradient Overlay. Ето го кръга, показва се. Мисля, че настройките така ще бъдат, няма да ги пипам, след което ще преминем на Bevel and Browse и тук първото нещо, което трябва да направим е да махнем на Use Global Light, след което да центрираме, ето така, тук трябва да се получи 0, а тук трябва да се получи 90 градуса. От тук нататък може да променим големината горе на 12, което се получава добре. След което отиваме на Drop Shadow и тук също премахваме Use Global Light и тук задаваме градусите да са 90, ето така, 90 градуса. Тук задаваме 20 дистанцията, а на големината задаваме 15. Така, с първия кръг сме готови. Сега трябва да направим втори кръг. По същия начин отиваме на Ellipse Tool и започваме кръга от тук, примерно. Кръгът трябва да се получи приблизително голям колкото този, но трябва да е малко по-малък, както ви казах, за да се получи следния ефект. Махаме маркера, разбира се, от тук маркера се маха, даваме на стрелката и центрираме текста върху първия ни кръг. Ето така. Центрирането също може да се получи от клавиатурата с стрелките, като мърдаме наляво, надясно, нагоре, надолу. Аз мисля да го ставя така, мисля, че се получи добре. Сега идва ред на нашия втори кръг да му сложим цвят, като отидем на Color Overlay. Цвета ще бъде от тук, може да си го променим на четворки, само четворки за по-лесно. Получаваме един добър тъмен цвят, даваме OK. След което отиваме на Bevel and Browse и от тук също махаме Use Global Light. Тук няма да пипаме нищо, само ще добавим, всъщност тук големината ще трябва да я направим на 20 и след което отиваме на текстура и текстурата Depth задаваме стойността на Depth 50, а скалата ще я доведем до минимума, което означава 1. С втория кръг също сме готови. Задаваме OK, за да запазим настройките. И от тук вече следва да направим текст. Големината на текста, всъщност дължината ще бъде толкова, колкото е вътрешността на кръга. Като Shift съм избрал Mari Pro, а големината на Shift ще бъде 72. И ще използвам де факто големите букви. Ето тези. Цвета ще бъде червен, разбира се. Получихме цвят червен. Сега остава да центрираме текста в средата на кръга. За да приключим с това, ето така ще го ставя.
Сега остава да удебелим самия текст. Как ще стане това? Значи отиваме на строк. Като маркираме строк, отиваме на големината, която ще зададем като стойност 7. Може да пробваме даже и 6, което ми изглежда по-добре. След което променяме цвета в мръсно-бяло. Ето така ще го оставя. BC. Окей, да запазим. И мисля, че с текста сме готови. Остава да направим подчертаващи линии. Подчертаващите линии ще използваме Rectangle Tool. Правим очертаването толкова дълго, колкото текста. Дебелината му толкова ще бъде тънко. След което махаме маркера и се получава това. Сега очертаването ще стане последния начин. Ще променя цвета от тук, като задам на Color Overlay. От тук правя на бяло. Окей. И от Bevel Browse само задавам настройка, като не пипам нищо, само го маркирам. Ето виждате сами, че има някаква промяна, като махаме и слагам Bevel Browse. Оставам така и давам OK, след което трябва да маркираме с десен бутон на мишката, като направим дубликат на лайера, де факто на очертаването. Дубликат вече имаме направен. Сега ще трябва да го издигнем отгоре над текста. Ето, направим го. Махам маркера, за да се изясни и си го нагласям по моя преценка. Мисля, ето така да го оставя. Долния малко ще го избутам. Така, и може да пробвам да го издигна нагоре. Мисля, че ще стане ето така. Ще го оставя така. С очертаването сме готови. Сега ще ви направя само един текст, който ще видите след малко. Големината на текста ще бъде 14. Цвета на текста ще бъде чисто бял. Остава само да го прибера горе до очертаването. Ето така ще го оставя и мога да му добавя само един единствен ефект, който ще бъде Drop Shadow. Махам и за Global Light. Тук не пипам нищо, големината е правя на 0, а дистанцията е правя на 1. Задавам OK и почти сме приключили. Остава само да приберем документния файл към самото лого и ще се получи, мисля, че много добре. Това ще стане от Crop Tool. Използваме Crop Tool и правим така, че да оградим логото, след което вече от тук от стрелките сами виждат, че може да се редактира, като можем да се приберем квадрата плътно към логото, като гледаме да не нарушаваме сенките на логото. Ето така, и тук е така, и горе така. След което даваме отново там и даваме Sleece. Даваме Crop и вече сме готови. Остава само да премахнем бекграунда и логото не е напълно завършено. Само остава да го запазим. Сега ще ви кажа в кой формат. Формата ще бъде PNG формат. Благодаря. Мисля, че урокът беше лесен. Направил съм го за slacksurf.com. До срещи!